Здравейте хора! Днес ще играем на Майнкрафт. Така, за да получавате известия за новите ми видеа, се абонирайте с камбанката. Така, първо да си изберем скин. Трябва да ми зареди. Още малко. Хоп. Така. Така. И да започваме да играем. Така, сега ще играем на моят свят, който съм го правил 1 година. Не, или беше няколко месеца. Май няколко месеца. Така. Да започвам. Така. Както виждате, се направи доста неща и ми сече. Това е затвор. Заради този дъжд ми сече, така че ще влезем да поспим малко. Бързо, бързо. И вижте какво подобрение направих. Да. Хоп. Да си легнем да спим. Как не е нощ, бе? Добре, да видим какво може да направим. Добре ли върви бизнес? Май съм се прибрал един елемент. Имах само една поръчка. Така се филтрира лава. Така да отидем сега при фермата за кокошките, защото има много неща. О, не! Какво щупих? Къде го щупих? Нещо. Така. Това е KFC-то. Ето е фермата. Майко, напълнил съм. Тук още нищо. Така. Добре. Я фермата за кравите да ги видим. Добре, фермата за пандите. Добре. Защо при пандите има кон? Нямам се идея. И сега да си направим на Survivor. Така. Чакай, какво ще приключи? Така, отсаляване. Така, вече съм с кръв. И както може да видите, ако падне ето тук, нищо не става. Така, спря дъждът. Искате ли да отидем? Така да ще отида при наблюдателницата, за да огледам района. Това е все още най-високата точка в моята игра. Така. След малко ще отидем и там, за да обзаведеме. Най-добре паркурист. Майко. Умрях, нали?
Доста високичко. Отидем да си вземем нещо. Леле, майко, къде са се разпръснали чак? Къде сте отишли материали? Така, и сега повторно закачим. Отново да. Аре, стига, бе. Добре, от този път няма да се качвам да наблюда там на растенията. Просто ще отида най-нормално, за да го гледам, защото иначе ще се издразна много зле и това няма да бъде хубаво. Да си взема обратно експито. Така. Вълна. Чакай. Скочи. Вълна. О, не. О, не. Зомбита. Мен между другото ме много страх от мобове. Не знам защо. Спи. Бързо, още малко. Добре, 6 минути. Умирайте, зомбита. Не, бият ми селянин. Бързо! Не знам къде го бият, така че не ме интересува. Така, отново да се опитаме да се качим на това. Наблюдателницата. Хоп. Казах хоп. Добре. И чакай малко. Така. Добре. Сега ще събера малко шугаркейн. Дръж се. Хоп. Така. Тук има шугаркейн, ама той е за украса. Не! Защо, бе? Знаеш колко време го правят това, бе? Крипър такъв. Само за малко ще го спра. Така, върнах се. Оправих всичко. Тревата ще порасте. И тук този шугаркейн е за украса. Който прочел. Няма да го казвам. Така, тук това също е за украса, просто за красота. Сега ще взема някоя книга да чета. От библиотеката. Благодаря. Така. Така. Стига толкова. Не ми трябва толкова много. Имам си в честовете. Опа, аз забравих да се направя на оцеляване. Така. Почти умрях. Не знам как крипър не ме ланшотна. По принцип крипърите е ланшотват, ама...
Това там ще го покажа, защото това е много яко. За малко да го забравя, добре, че го видях. О, не, тук нещо е ставало. Грамотевица ли е ударила? По се е разкопал така. Чакай. Що тук ми го няма подпората дръвната? What the f... След малко ще видя, не ми трябва. Ерейта. Хоп. Така. Никой не е видял, че не съм се платил за книгата, ама айде. Ще отиваш в да снашеш във фермата, не така да ми правиш. Така. Тук по принцип го бях замислил да е без онова отзаде, да е просто преминах да си купуваш пясък. Но гръмнаха няколко крипъра и развалих всичко, затова го направих малко с паркур го направих. Седно, тук трябва... Тук се е срутило всичко и е предизвикало това да излезе от пясъка. Виждаш речката, която не води на никъде. Натискаш я и се свалят зъбите. Ето, вижте. Хоп. Така. Влизате в устата на този динозавър. Виждате пушек. Деба. И е много опасно, ако сте на сървайвъл. Останах на едно сърце. Това са такива доста силни огъни. Що са? Тук има малко спайк. Ако... Трябва да съм много внимателен да не падна от някъде високо, защото... И тук трябва да намерим един чест. Хоп. Хоп. А между другото, аз като го правих, беше преди няколко месеца и аз забравих къде съм нас сложил. Да не е тук. О, не. Тук много трудно не може да се спавне нещо. Аз докато го щупа този голен блок. Добре, брат, верно ли ще се стъкна? Сори, пещера, ама ще трябва да направя. Добре. Сте туршове. Абе, по средата не е. Защото аз винаги проверявам първо по границата и после в средата. Ама чакай, къде е средата? Тук. 13 минути, след малко ще свършим, само да намериме. Ох, много ми е трудно. Тук има нещо. Не. Чакай, тук така. Честа! Не ми трябва. И добре, хора, до тук ще приключваме. Ако искате втора част, лайквайте и се абонирайте за YouTube канала ми. Бай-бай и до скоро!